Има едно ястие, което за мнозина е македонско и то от Петричкия регион. Казва се чалбур. Аз също съм чувал и чолбур. Чалбур представляват заболени яйца, поднесени със смес от кисело мляко. Много често слагат чесън и мнозина казват, те ми приличат на панагюрски. Да, но не е точно така. Тази рецепта е обогатена с малко бульон, с масло, с пресен лук. В началото трябва в тенча да се налее бульон. В старите варианти се използва само водичка, но тук идеята е за нещо по-вкусно и до някъде усъвременено. По рецепта на сладкаря Христо Груев, той така ме е научил да ги правя и винаги много ми е харесвала тази вкусна и много богата гозба. Тук се слага масло, и то не е малко, около 60 грама приблизително. Също така обогатявам тази смес с пресен лук, който нарязвам на по-едри парченца. Към тази смес, след като идва от района на Тракия, трябва да има и кимьон. Кимьон е много обичан в тракийската кухня, много ценен и се слага не само на месо, а и на зеленчукови ястия и въобще на всичко. Счупвам яйцата. За разлика от класическите яйца по панагюрски, тук не се слага киселина, от която яйцето да се забули. Не е нужно да ври бурно водата, в случая бульона. Достатъчно е да има температура от 80-90 градуса, която е достатъчна да сготви яйцето. Даже ако ври, мисля, че е и дефектно, защото тогава яйцето се разпилява, а така си запазва формата. Счупвам ги. Изчакваме около 3 до 5 минути. Яйцето може да остане твърдо сварено, може да остане и рохко. Прекрасно сварени и много вкусни, с много вкусен бульон. Пак казвам, старата рецепта е само с водичка и солчица, но тук нещата са обогатени и до някъде усъвременени. Сега, тук е хубаво да разбия добре киселото мляко. И постепенно слагам от сместа. Това си е застройка. Само че с кисело мляко без яйца. Ето така, сместа вече е готова. Сега в купичка или дълбока супена чиния вземате яйце и го слагате 2 по 3, по колкото прецените, че ви се яде. Залива се с бульончето и се поръсва обилно с червен пипер. Ако желаете, можете да подлучите чалбура, като му прибавите чесън и друго няма нужда да се слага. Видяхте една практична стара рецепта, която е слабо позната, но не навсякъде е така. В Петричко това е едно легендарно и емблематично ядене. Може да си го приготвите, както и другите наши рецепти, които показваме всеки ден. Желая ви много хубав и весел ден. До следващия път. Довиждане! Яйца на чалбур. Необходими продукти: 4 яйца, 400 мл телешки бульон, 60 г краве масло, четвърт чайна лъжичка кимьон, 2 стръка пресен лук, 150 г кисело мляко, сол и черен пипер на вкус, червен пипер за поръсване. Начин на приготвяне: в тенджера се налива бульон, слага се масло, кимьон, нарязани пера, пресен лук. След като течността кипне, котлона се изключва и щом течността спре да кипи, се счупват едно след друго яйцата. Оставят се 5-6 минути, за да се забулят. Изваждат се в чиния. В купа киселото мляко се разбива добре с вилица, разрежда се с бульон и се разбърква. Яйцата се слагат в 2 дълбоки купички, заливат се с кисело мляко и се поръсват с червен пипер.